Здравейте хора, аз Мъци, вие не сте. Случвало ли ви се да ходите на зелено училище? Много ясно, че ви се е случвало. На Мъци му се е случвало няколко пъти да ходи на зелено училище. На двама много любопитни ученици им се е случвало това да ходят на зелено училище един път в техния живот и те ще го помнят завинаги. За Стамати Гълбин говоря естествено и ще ви разкажа за това какво се е случило. Всъщност няма да ви разказвам директно, ще ви покажа това, което се е случило след интрото. Ходенето на училищни лагери или зелени училища, както предпочитате да ги наричате, понякога е хубаво, понякога е лошо, понякога се забавлявате, понякога се снушавате, понякога учителките не се държат добре с вас, понякога храната е много гадна, хотелът, в който ходите, винаги е ужасен, или бунгалата, или на каквото там ходите. Но къщата, в която господин Даскалов заведе Стамати Гълбин, е под всякаква критика. Затова се облегнете хубаво или легнете, не знам какво правите, ударете един лайк на клипа и се насладете на този клип, но е много важно да ударите лайка. Скетчове! Кибици, ще ви водя на училищен лагер! Ама, чакайте, как го решихте така изведнъж? Няма ли някакво въведение от темата, да започнете от някъде? Не, преди малко се сетих, че ви преподавам от толкова много години, а никъде не съм ви водил и реших да се възползвам, че се дипломирате след няколко месеца и усвоих малко пари от училището, с които да ви заведа на екскурзия. Не знам дали да се радвам или да се притеснявам. Каква е тази екскурзия? Нищо особено, тук в съседното градче при братовчет ми Алфонсо очите. Защо очите? Защото от жертвите му остават само очите и той си ги слага в следобедните коктейли. Абе душичка, много ще се харесате. Ама как така жертви? Еми сега всеки си има хоби, не може да го вините човека. Потегляме утре сутринта. Ама аз имам работа, няма да мога да дойда. Да, ясно. Не, ще дойдете и двамата, няма какво да се притеснявате от Алфонсо. Какво като е Most Wanted в три континента? Няма страшно. Така, пристигнахме! Ама господина, дали все пак да не се върнем, да гостувам на серийни убийци, просто не ми се вписва в идеята за перфектен живот. Абе, нали ви казах, че Алфонсо е душичка, пък и съм го предупредил да се държи възпитано. Ох, кой знае колко окаяно изглежда. Не, една от причините Алфонсо да се укрива толкова добре от полицията вече толкова години, е, че изобщо не прилича на сериен убиец. Здрасти, Жоре. Алфонсо, братовчеде, страшно добре изглеждаш. И ти? Това ли е вечерята? Стига си се шегувал, бе. Дай да влизаме, че измръзнахме. Така, Алфонсо, това са учениците ми от класа за изостанали Стамати Гълбин. Приятно ми е. Много се радваме, че сме ви на гост. Драго ми е. Очите ми викат. На никой няма да му липсват, ако не надейно изчезнат, нали? О, бе, Алфонсо, стига си говорим такива неща, че ще стреснеш момчетата. Хайде да се качваме нагоре към спалните. И така, момчета, това е вашата стая. Ама господине, то тук има само едно легло. Заедно ли трябва да спим? Ми кой знае, може да се окажете гейове като бащите си. Ох, как мразя гейове. Имам цял буркан с гейски очи долу в фатилника. Абе, Алфонсо, по-полека ще изплашиш децата. Ама господине, бащите ни не са гейове. Ама как така буркани с очи? Искаш ли да видиш? Добре, стига толкова. Айде, лека нож да вървим, Алфонсо. Ей, братовчеде. Айде да направим номер на тия двамата кибици. О, ще взема трион от мазата и ще ги накълцаме. Не! Няма да ги кълцаме. Те са ми ученици, ако ги накълцаме, до кого ще преподавам? Понете им изподем очите. Не, Алфонсо, няма да им подем очите. Само ще ги сплашим, докато спят. И да им пробия. Няма да им пробиваме нищо, казах ти. Само ще ги сплашим до смърт, докато спят. Не реално до смърт, нали? Мате, май нещо става. Верно, и аз чувам нещо. А какво беше това? Може би къщата е обладана от духове. Аз мислех, че серийният убиец е най-големият ни проблем. Бързо да намерим Даскалов и да бягаме. Ще накълца. Оле-ле, това е гласа на Алфонсо очите. Сигурно е убил Даскалов и сега идва за нас. Бързо да бягаме. О, добре, а къде е Даскалов? Не знам, остави ни горе и излезе на някъде. А ти очи тряпат ли? Чакай да проверя нещо. Айде бе, няма време, ще ни хване. Само момент. Но тук наистина има буркан с очи. Е, какво очакваше, нали му викат Алфонсо очите? Те прякорите не се дават без причина. Ма те му викат очите, не буркана пълен с очи. Това сега не е важно, хайде да се бъркаме.
отиваме в туалетната. Убил е Даскалов! Ама странно, не му взе очите. Абе займи ги ти очи! Даскалов е мъртъв! Оле! Ама всъщност това не е никак зле. Да, всъщност най-накрая ще може да се дипломираме. Не, не, ние сме следващите! Хей, изостанали! Тези очи трябват ли ви? Ама, Алфонсо, тя буркан имаш, остави нашите! Вашите са пресни! Ама не е честно, Даскалов си очистил, пък не си му взел очите! Да бе, искаш нашите! Айде да си знаем приоритетите много му! Ей, отворковци! Отваряйте веднага! Няма, ще си стоим тук! Олеле, да не би да ослепях! Абе, глупости, ослепял си. Това лудокопеле е спрял тока от бушоните, за да ни сплаши и да ни извади очите по-лесно. Аз очите не си ги давам. Кибици, дошъл съм за душите ви. А, майната им на очите, това вече много критика. Да, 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 бе. Жена! Ама души ти от два ни очите, няма ти отреше! Абе те знам, ама то като нямам очи не мога да я таковам, няма да е същото! Моквайте, кретени! Че освен очите ще ви извадя и езиците! Ето, като ми отреже езика, па съвсем няма да мога да ѝ доставям удоволствие, бе, те го си куршума и това е! Тъпте, Алфонсо, прав като ти не твърде далеч! Ще изкориме и двамата! А, значи всичко това било шега? И не сте мъртъв наистина! И Алфонсо, очите не е истински сериен убиец, който има буркан пълен с очи в хладилника си. Всичко е вярно, освен последното! Ааа, пусни ме! Ще си направя перено гърлите от очите им! Чакай, бягайте, бягайте! Аз ще му купа нещо от Озон ПГ с кода на Мъци за 10% отстъпка в локбок, пък да но се успокои! Да, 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 да. И Алфонсо, за в бъдеще ще те държа под око. Това беше Мъци клипа за днес. Мъци, много се надява да ви е харесал. Стамати го обиди са добре. Да кажа, Алфонсо ги е убил в крайна сметка. Отново да ви подсетя, може да оставите един палец нагоре на клипа, може да коментирате с това на вас, какво ви се е случило. Ваню, стига си говоря през хората. Оставете отдолу един коментар на вас, какво ви се е случвало по време на училищни лагери, всъщност дали ви се е случило нещо много интересно по време на училищни лагери. Ще се видим следващата седмица. Чао!